Връщаме се отново у нас. Голямо военно учение се провежда на полигона Црънча. Благой Бекриев ще ни го покаже. Здравей! Здравейте от военния полигон Црънча. Невидима кама. Така се казва най-голямото годишно учение на силите за специални операции, което тече в момента. Тази година в него участва Италия и Румъния. За първи път тази година ще бъдат сертифицирани две тактически групи. Те ще бъдат оценени по най-високите стандарти на НАТО, за да участват в операции под егидата на Алианса. Командосите демонстрираха скокове с парашути, задържане на нарушител с помощта на бойни кучета, антитерористични действия с превземане на сграда, като се спуснаха с хеликоптер над самата сграда, обезвредиха терористите и ги изкараха извън зоната за сигурност. Тук демонстрациите наблюдава и началникът на отбраната, адмирал Емил Евтимов. Още подробно се очаквайте в следващите емисии и новини. Благой Бекриев, благодаря ти. С това се